Тествам бюджетния фондютен стик на Шиглам. Шиглам обещава, че буквално този фондютен стик залепва като магнит за кожата и ви дава естествена кожа с пълно покритие. Хайде да тестваме това. Както виждате, опаковката е изключително луксозна и честно да ви кажа, аз съм впечатлена. Цвета, който съм си поръчала е Sand. Преди да нанесете фондютена, не забравяйте да хидратирате добре кожата си. Започвам да нанасям фондютен стика на лицето ми. Първото ми впечатление е, че се разнася с блендващата ми четка много лесно и има лек матов завършек. Определено този цвят съм си го избрала перфектно за моята кожа. Погледнете, изравни тена ми перфектно. Нанесъм съм фондютена на половината на лицето ми. Наистина съм изненадана за тази цена, това качество е уау. Само забележете как стои. Някак си е супер покривен, същевременно го чувствам леко на кожата ми, а е с пълно покритие, като естествена кожа. Това е резултата от стика, а ето и резултата след като съм нанесла останалите продукти. Какво ще кажете за финалния резултат? На вас харесва ли ви?